3 практични съвета как шахматът подпомага развитието в бизнеса. Стратегическо мислене и предвиждане. Черния ход в тази позиция. Опитайте се да предвидите как ще реагират белите на вашите ходове кандидати. В шаха винаги мислиш няколко хода напред. Това е важно и в бизнеса. Умението да предвиждаш конкуренцията, клиентските реакции и пазарните промени е ключово за устойчивия бизнес. Кон по D4. Топ по D4. Дама по E5. Дама E4. Тук черните трябваше да предвидят тази защита. Ако вземем офицера и нашият офицер виси, затова продължаваме партията с офицер F6 с връзка, както и нападаме офицера. Нещо като тройна атака. И партията приключва след топ D1, дама по B5. Шахът тренира мозъка да анализира варианти, рискове и последици, точно както при вземането на бизнес решения. 2. Управление на ресурси и приоритети. На дъската имаш ограничен брой фигури, както в бизнеса имаш лимитиран екип, време и бюджет. Шахът учи кога и как да жертваш ресурси, за да получиш стратегическо предимство. Черни ход в тази позиция. Дама по G5. Експлозия. Цар по G5. Вличаме царя към слабо поле. Елиминираме защитник и следва форсиран мат. F6. При цар на G6 следва бум. Топ H6 мат. При цар на H4 следва G5. Отново красив мат с пешка. Бум. G5. Не всичко трябва да се защитава. Важно е кое ти носи стойност в дългосрочен план. 3. Търпение и контрол под напрежение. Шахматистите често играят под напрежение, но запазват спокойствие. Това е безценно качество на бизнес лидерите, особено в трудни моменти, кризи и натоварени срокове. Тук белите са на ход, партията е доста сложна. Аз продължавам с кон D2, сложни маневри, в които запазвам спокойствие, че няма нищо форсирано. 5-3, всичко гледам да си пазя, но въпреки всичко черните са по-добре и лека по лека черните се опитват да импровизират всяка една фигурка, както и правилния начин, но техните нерви не издържат на края на партията. F5. Това е твърде пресилено решение за черните, твърде емоционално, защото топът на H5 реално виси под открита атака. Каква е открита атака кон по D4? Тук отново трябва да имаме калкулация в дългосрочен план. Дама по H5 следва след F по E4, ключови момент дама G4. Тук е много интересен момент, защото след дама по G4, топ по G4, D3 белите имат прецизна защита, просто вземат пешката и след шах, цар F1 и са в квадрата на пешката. Могат да я спрат на време. Умението да мислиш ясно под напрежение е конкурентно предимство на всяко управленско ниво. Последвайте ме за още съдържание.